Здравейте, приятели! Днес имам един много специален повод и това, че канала ми стана 1 година. Той стана вчера, но вчера нямах време да направя този клип и затова сега го правя. На 13 септември 2017 беше качено първото ми видео, което все още е в канала ми. Най-първото ми видео беше качено на 25 или 4 ноември 2016, но то вече е изтрито и не го обявя. Затова последното и първото видео в канала ми е на 13 септември 2017. Днес сме 14, но вчера канала ми стана на 1 година. Гордея се себе си и искам да благодаря на всеки, който ми писал един мил коментар, който за секунда е гледал моето видео, който просто... Да. Най-вече искам да благодаря на хората, които през тази 1 година ми бяха пратили фигурки. Ведра, Зейн, Савана и Дженифър. Искам да ви благодаря за всичко, че сте ме подкрепяли и не съм падала толкова ниско, че да мисля да спирам. Имам пострадали фигурки, но все пак няма как. Имам странни животни фигурки, например тази лама тук, или Камила. Даже имам и пингвин. Имам маркови и не маркови фигурки. Имам коне, които приличат на понита. Първата ми фигурка, която независимо дали е на марка или не, беше това Акита Ино. Това е Роки Акита Ино и той няма марка. Обаче ми е най-първата фигурка и аз много си го обичам. Първата ми маркова фигурка горе-долу е Сара. Хиената ми на Enough Paradise. Тя поне има някаква марка, за разлика от Роки. И първите ми фигурки, които вече са на шайк и са на поне някаква марка, са моите андалузски коне, които са вече най-маркови от всички. Искам да ви благодаря просто за всичко, което постигнахме с този канал и се надявам той да продължи още дълги години. И като последно искам да кажа, моето първо клипче е на 13 септември, обаче снимам този клип на 14 септември. Чао, приятели!